Здравейте, приятели! Ден 27 нарета. Минус 5 кг и 200 грама. Релефа вече е осъзнаем и се лича адски много. Адски съм доволен. Продължаваме напред с дейли влоговете. На този етап няма да променям нищо, нито ще дигам дозите, ще се карам така. Даже не знам, може би трябва да ги намаля една идея. Че доста така видимо изглеждам по-отслабнал, изчистен. Формата е подобрена. Постоянно се забелязва, реално. Промените, кожата ми супер много отанява. Има още какво се желая, но иска време и постоянство. Свикнем да подобряваме. И така, продължаваме напред. Може да следите какво се случва, ще се опитам да качвам всеки ден.